В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. Нека да се изправим и да чуем призивните думи на Божието Слово. Верни и храбри Бог ще ни направи, ако сме послушни, ако сме покорни на Неговото Слово. И така в името на Отца и Сина и Святия Дух да започнем това богослужение. Чуйте, Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се обоя? Господ е сила на живота ми. От кого ще се оплаша? Наистина, святи Боже, Ти си велик и страшен Господ, силен, който можеш да вършиш чудеса и вършиш чудеса в живота ни. Благодарим Ти, Господи, че можем да дойдем в Твоя храм тази заран. Благодарим Ти, че си ни повикал, че всяко едно сърце, което е дошло тук, е повикано лично от Тебе. Благодарим Ти, че можем да се радваме на взаимоотношения с Теб и един с друг. Благодарим за святия неделен ден, за възкресението от смъртта, за надеждата за вечен живот. Благодарим за Господ Исус Христос, който не пожали себе си, остави славата си, за да стане един от нас, да можем ние да сме живи сега. Благодарим и Те хвалим в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Нека да хвалим нашия Господ с няколко песни, те ще бъдат изписани на екрана. Yeah.
всичко създавате на моята душа. И всичко в мен се стреми да те познава, Господи. И всичко в мен е безкопе да те прославя, да те прославя. Вечния Цар да бъде слава, на Божия Син се поклони. За всичко, което доле си смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем за винаги. Спасител на моята душа. И всичко в мен се стреми да те издигне, Господи. И всеки пред мен се смири и да те прослави. Да те прослави. На вечния Цар да бъде слава, Божия Син да се поклони. За всичко, което донесе с това си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с кой ще живее за винаги. На вечния Цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони. За всичко, което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, твоята любов ни освободи. И твоята надежда изпълва сърцата, срещу живеем за винаги. Изгрява зората и пред земята хвала. Боже, благодарим Ти за това, че можем да Ти отдадем хвала, Господи, и тази сутрин. Благодарим Ти за това, че Ти си ни събрал тук на това място, за да можем да Ти се поклоним, Господи. И те моля наистина Ти се покланяме с дух и истина, да отворим сърцата си за Тебе, Господи, да помним, че Ти си този, с когото е писано, чудесен съветник и, Господи, най-велик Цар. И, Боже, само чрез Твоето свято име, Господи, можем, Боже, да се спасяваме, да се надяваме, Господи, и да уповаваме и да се на Тебе, Боже. Благодаря Ти, Господи, за това време, което Ти ни подаряваш, въпреки лошото време, че можем, Господи, тук заедно, Боже, да се насърчим със Словото, с песните, Господи, и те моля Ти да отвориш сърцата всеки един от нас тази сутрин, Боже. Амин.
Его жертва за света. Който повярва, Той ще се спаси. Моя Бог е величествен Бог. Моя Бог е велики, но ще е Бог. Владена цвета за свърдост и любов. Той е още Бог. Моя Бог е велики. Той е нощен Бог.
Не на нас, само на Него принадлежи слава. Ще го възхвалим, като прочетем заедно, може да вземете вашите места, благодаря, като прочетем заедно части от Псалом 119 или ответен прочит 19 в края на сборника с евангелски песни. Псалом 119, както знаете, е най-дългия псалом в Библията, който издига високо Божието Слово. Колко обичам аз Твоя закон, цял ден се получавам в него. По-разумен съм от всичките ми учители, защото се получавам в Твоите свидетелства. От всеки лош път въздържах краката си, за да пазя Твоето Слово. Колко са сладки Твоите думи на вкуса ми, по-сладки от мед в устата ми. Твоето Слово е светилник на стъпките ми и виделина на пътеките ми. Амин. Нека наистина да го правим в нашия живот всеки ден. Нека да изпеем още една песен преди да прочетем думите от Божието Слово и да се молим и да чуем проповедта. Чуйте този глас евангелски, песен 58 от сборниците с духовни песни. Големите сборници с духовни песни, които може би имате, тя ще бъде изписана на екрана. Нека да се изправим, за да чуем тези думи на Христа, така както ги е записал Мойсей в книгата Второзаконие, глава 4, първите 24 стиха. Сега слушай, Израилю, наредбите и законите, които ви уча да вършите, за да живеете и да влезете и наследите земята, която ви дава Господ Бог на бащите ви.
да не прибавите нещо към наредбите, които ви заповядвам, нито да отнемете от тях, за да пазите заповедите на Господа, вашия Бог, които ви заповядвам. Очите ви са видели какво направи Господ заради Ваал-Фегор, защото Господ, вашия Бог, изтреби измежду вас всички хора, които се поведоха по Ваал-Фегор. А вие, които сте се привързали към Господа, вашия Бог, всички сте живи и днес. Ето аз ви научих на наредби и закони, според както Господ, моя Бог, ми заповяда, за да живеете според тях в земята, която получавате като наследство. И така, пазете ги и ги вършете, защото в това се състои мъдростта ви и благоразумието ви пред племената, които като чуят за всички тези наредби, ще кажат: ето, хората от този велик народ са мъдри и разумни хора. Защото кой друг народ е толкова велик, че боговете му да са толкова близо, както Яхова, нашия Бог, е близо, когато и да го призовем? Или кой народ е толкова велик, че да има толкова справедливи наредби и закони, какъвто е целият този закон, който излагам днес пред вас? Само внимавай и усърдно пази душата си, да не би да забравиш делата, които си видял, и да не би да ги забравиш през всичките дни на живота ти, но ги напомни и на синовете си и на внуците си. Напомни им за деня, в който ти застана пред Господа, твоя Бог, на планината Хорив, когато Господ каза: събери при мене народа и аз ще им проглася моите думи, за да се научат да се боят от мене през цялото време, докато живеят на земята, и те ще учат синовете си на това. Вие се приближихте и застанахте под планината, и планината гореше в огън до небето, и имаше тъмнина, облак и мрак. Тогава Господ ви говори и сред огъня. Вие чухте думите, но не видяхте никакъв образ, само глас. И той ви изяви завета си, който ви заповяда да вършите, 10 заповеди, и ги написа на две каменни плочи. В онова време Господ ми заповяда да ви науча на наредби и закони, за да ги вършите в земята, към която преминавате, да я притежавате. И така, внимавайте добре за себе си, защото в деня, когато Господ ви говори на Хорив и сред огъня, вие не видяхте никакъв образ. Да не би да си отклоните и си направите идол, подобие на някой образ, подобие на мъж или на жена, подобие на някое животно, което е на земята, подобие на някоя крилата птица, която лети на небето, подобие на нещо, което пълзи по земята, подобие на някоя риба, която е във водите под земята. И да не би, като погледнеш към небето и видиш слънцето и луната, звездите и цялото небесно множество, да се заблуждаваш, за да им се кланеш и да служиш на тях, които Господ, твой Бог, разпредели на всички народи по цялото небе. А Господ взе вас и ви изведе от железарската пещ от Египет, да му бъдете народ за наследство, както сте и днес. При това Господ се разгневи на мене заради вас и се заклее да не премина Йордан и да не вляза в онази добра земя, която Господ, твой Бог, ти дава за наследство, а да умра в тази земя. Аз няма да премина Йордан, а вие ще преминете и ще завладеете онази добра земя. Внимавайте да не забравите завета, който Господ, вашия Бог, сключи с вас. Да не би да си правите идол, подобие на нещо, което Господ, твой Бог, ти е забранил. Защото Господ, твой Бог, е огън пояждащ, Бог ревнив. Амин. Велики и святи Боже, ти, който си огън пояждащ и ревнив Бог, пазиш своето слово. Благодарим ти за него днес. Благодарим ти, Господи, че можем да имаме Библията. Молим те да ни помагаш да се слушаме в нейните заръки и да пазим твоите заповеди, защото те обичаме. Благодаря ти за всеки един от нас. Благослови ни тази сутрин. Нахрани ни с твоето слово. Помогни ни, Господи, да подкрепим брат или сестра, да насърчим някого до нас, да изслушаме някой, ако трябва, да поплачем с някой, ако трябва. Моля те, Спасителю, благослови църквата си на това място. Прибавя нови и нови хора, които да идват и да се покланят с дух и истина. Да идват и да живеят за Тебе. Да излязат и да прогласяват Твоята вест. Благослови семействата, които представляваме. Благослови и онези от нашите близки, които са мили на сърцата ни, но са далече от Тебе. Обърни ги към себе си, Господи, молим. Защото искаме да ги видим в Твоето царство. Благослови нашето свидетелство в този град, в този квартал. Дай ни сили да бъдем опора на истината, хората да виждат Теб в нашия живот. Помагай ни в тези наближаващи празници сега, да намираме сгоден случай да казваме на хората за Тебе, да напомняме за Тебе и за Твоето спасително дело. Благослови тези, които си поставил да ни управляват. Господи, ние знаем, че всяка власт е от Тебе. Те молим за страх у управниците ни към Тебе, за да могат да управляват мъдро.
Благослови народа ни. Дай повече и повече хора да се обръщат към Теб и да търсят Словото Ти. Благослови, Господи, църквата и амвоните, от които този ден ще се проповядва Твоето Слово. Благослови онези, които пътуват, за да прогласяват Твоето велико и свято име. Молим Те за нашия хор, да го благословиш там, където е, да прославя името Ти и нека да има наистина благословено време с Теб и с другите църкви, където отива. Молим се, Господи, за всичко в името на Господ Исус Христос, който ни е научил събрани заедно да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Амин. Децата могат да излязат за своите занимания в неделното училище. Ние се молим Божието благословение да бъде на тях и над учителите, които ги занимават. Уважаеми брати и сестри, в съвременния свят почти всяка една политическа идея или всеки един маркетингов продукт вървят с определена сентенция, с определено мото. Изречението е обикновено кратко, но съдържателно. То дава ясно представа какво се крие зад продукта или зад идеята. Аз няма да правя реклама на определени марки, но ще ви припомня мотото от зората на българската демокрация след 1989 година. Сигурно и вие си го спомнете. То гласе се: 45 години стигат, времето е наше. Изразяваше идеята, че вече ние притежаваме живота, нашия собствен живот, и можем да разполагаме с него както си искаме. Независимо от решенията на Политбюро на Централния комитет на Българската комунистическа партия, нито пък на поместните поделения на Отечествения фронт. Така мотото е нещо много важно. То ни дава в сбита форма същината на онова, което твърди. Нека да се върнем назад 500 години във времето на реформацията, юбилей, който честваме тази година, и да си припомним онези сентенции, които характеризират зараждащото се връщане към Божието Слово, зараждащото се протестантство. А това са сола скриптура, само описанието, сола фиде, само чрез вяра, сола гратия, само по благодат, солус Христос, само чрез Христос, соли Део Глория, само на Бога слава, или в друг превод, сами славим Бога, без посредника на папата или на църквата. Днес ние честваме Денят на Библията. Отбелязваме този празник, защото Бог ни открива себе си преди всичко чрез Писанието. Той пише с перото на автора на посланието към евреите. Бог, който много пъти и по много начини е говорил в миналото на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез Сина, когато постави наследник на всичко, чрез когото също направи световете. От тук виждаме, че Бог се е открил максимално към нас в Сина си, Господ Исус Христос, живото Слово. Реформаторите са разбирали много добре това и именно поради тази причина първата сентенция е сола скриптура, само писанието. Учението, че писанието е най-висшият авторитет за нашата вяра и християнска обхода, е първопричината за реформацията. Ние вярваме в каквото вярваме, защото всичките ни виждания и убеждения почиват на това, което е записано в тази книга. Без нея нашата увереност не би била увереност. Колкото повече се отдалечаваме от нея, толкова повече се увличаме в суеверия, създаване на все по-нови традиции и практики, които до голяма степен
са недопустими за Бога и Неговия закон. Например, в днешно време сякаш започна да става все по-естествено вярващите да не си дават сметка за святостта на брака и да имат интимни взаимоотношения преди да го сключат, ако въобще решат да го сключат. Друг пример, поне на Запад, в Западна Европа започва да се счита, че хомосексуализма е нещо приемливо, дори естествено за църквата. Има такива църкви даже. Да не говорим, че мнозина не се и опитва да спазват почивката в неделния ден. Примерите могат да продължат. Но така църквата става уязвима от навлизането на небиблейски убеждения и от замъгляването на веста на благовестието. Наистина ли трябва да внимаваме и да държим здраво учението, че само Библията е наш върховен авторитет за вяра и практика? Учи ли ни Библията, че трябва да се съобразяваме най-вече с Библията? В нашия пасаж от книгата Второзаконие ние ще извлечем три принципа, които вярвам ще ни убедят, че само на Писанието можем да имаме доверие в нашия вървеж с Господа. Книгата се нарича Второзаконие, защото е повторение и разширение на закона, даден от Бога чрез Моисей преди евреите да влязат, да завладеят и да заселят обещаната земя. Той бива прочетен и установен на източните брегове на река Йордан. В първите три глави от книгата ние виждаме обобщение на това, което се е случило с народа от излизането му от египетското робство до този момент. В четвъртата глава имаме въведителните клаузи на закона. Нещо много важно за всяка една юриспруденция. Тук, на първо място, виждаме обявлението на принципа само Библията. Първите два стиха. Сега слушай, Израилю, наредбите и законите, които ви уча да вършите, за да живеете и да влезете и да наследите земята, която ви дава Господ. Да не правите нещо, да не прибавите нещо към наредбите, които ви заповядвам, нито да отнемете от тях, за да пазите заповедите на Господа вашия Бог, които ви заповядвам. И така, точно преди да навлязат в Ханаан, Мойсей задължава народа да бъде отговорен да спазва заповедите и наредбите, които Бог му е дал. Той използва много силен език и повторения, за да убеди хората, че това е важно. Те ще влязат сред едни езически народи и ако искат да са верни на Бога, трябва да внимават да пазят Неговите заповеди. Ако го правят, Бог обещава благословение за целия народ и за всеки един покорен вярващ. Текста ни казва, че спазвайки заповедите, те ще могат да бъдат живи, да живеят. Спазването на Божието Слово, с други думи ни казва Моисей, има живот за всеки един от нас. Преди евреите да влязат и да наследят земята, те трябва да са живи пред Господа, благословени от Него. Това става като се слушват в заповедите и наредбите Божии. Няма истински живот, особено духовен, в страни от Бога и Неговото Слово. Ние сме създания и не можем да измислим нещо по-добро от думите на Господа, нашия Създател. Напротив, нашия живот и поведение, вяра и изказ следва да почиват на библейските норми за това. Какви вярващи можем да бъдем иначе? Ако нашата ценностна система, нашия морал, нашето поведение, нашия език не са основани на Божиите повеления за това. Откъде можем да се научим как да възпитаваме децата си, освен от Библията? Откъде можем да видим какво значи да си благословен, освен от Библията? Откъде можем да почерпим надежда за бъдещето, за живота, за смъртта, за небето, освен от Писанията? Мойсей набляга на това, че животът ни зависи от близостта до Бога и Неговото Слово. Но как да спазваме тези заповеди? В стих 2 се задава един основен принцип на учението – само Библията. Да не прибавите нещо към наредбите, които ви заповядвам, нито да отнемете от тях, за да пазите заповедите на Господа, вашия Бог, които ви заповядвам. Принципът само Библията ни казва да не добавяме нещо към Словото. Същия този Мойсей получи двете каменни плочи с думите на закона, написани лично с Божия пръст. На него не му бе дадена възможността да допише нещо на тях. Когато строеше скинята, имаше конкретни указания за това как трябваше тя да изглежда. Той нямаше право да добави един пирон повече от заповяданото.
Още древните пророци са внимавали много да предават вярно думите на Бога на народа. Когато те прогласяват израза така казва Господ, те внимават много наистина да кажат това, което им е било заповядано. Неслучайно Господ Исус критикува фарисеите за това, че са добавили толкова много човешки заповеди към закона, така че не само те не ги спазват, но никой не може да ги спази. Питат ме често, каква е разликата между нас и източно православието и римокатолицизма? Именно в това, че тези две движения са добавили към писанието и своята църковна традиция. Даже почти са ги поставили на едно ниво, с традицията или с преданието, както те наричат това. А какво да кажем за нашата евангелската традиция? Не добавяме ли и ние към Библията, като определяме кое е погрешно и кое не е? Никой все още не е нарекал грях яденето на много шоколад или страстта към кафето. Но ако само някой реши да си налее определени питиета, вече бива натемосан за грешник. Някой би казал, че преживяваме по-дълбоко Божието присъствие, като пеем прави по време на музикалната част от богослужението. Друг, че е хубаво да пеем седнали и само от старите химни, защото са по-духовни. Все човешки възприятия. Казва се още в този стих, втори, не само, че не трябва да добавяме нещо към Библията, но и че не трябва да отнемаме нещо от Божиите заповеди. Всъщност, когато се добави нещо към Библията, то автоматично накланя везните и отнема важни истини и постулати на Словото от друга страна. По времето на Исус, садукеите, една от многото фракции тогава, не вярват във Възкресението, не вярват в чудесата, не вярват в реалността на ангелския свят. Те отнемат от истини, толкова ясно застъпени в Божия закон. С добавянето на учението за Дева Мария, църквата отнема изключителността на спасителното дело, живот, смърт и възкресение на нашия Господ Исус Христос. С добавянето на грехове в нашия легалистичен списък, ние отнемаме възможността вярващите да живеят за Бога свободно, покорни на предписаните принципи на Словото. Не бива нито да добавяме към Библията, нито да отнемаме от нея. Този принцип е в основата на учението само Библията. Затова ние вярваме, че свещеното писание на Стария и Новия Завет съставляват Божието Слово, което е единственото ръководство за вяра и послушание. От Божието Слово ние вадим принципи как да живеем, как да отглеждаме децата си, как да работим, как да се грижим за ближните си, как да носим тиготите на братята и сестрите, какво да мислим за бъдещето и така нататък и така нататък. Например, защо се наричаме Съборна църква? Защото това е библейски принцип. Съборът, събранието е нашия най-виш орган, който взема окончателните и важни решения в църквата. Като сме извадили този извод от писанието, ние съставяме устав, който да е съобразен с законите на страната, но и с принципа на съборността на църквата. Преди да направим този устав обаче, ние сме извадили принципа от Библията. Друг пример. Ние наричаме природата около нас Божие творение. Защо? Защото Библията ни учи, че е така. Още в самото начало, с първото изречение. Атеистите могат да ни казват друго, но писанието стои много по-горе от техните думи. Ние избираме да вярваме на Библията. Последен пример. Ние не крадем. По принцип. Защо? Защото Библията не забранява да го правим. Защото Бог никъде и никога не е крал и няма да открадне. Следователно, като вярващи, следвайки Библията и Божия характер, разкрит в нея, ние не крадем. На второ място, виждаме важността и необходимостта от учението само Библията. Това библейско схващане е важно за важността и необходимостта, защото подчертава, че Писанието е Божието единствено Слово. 7 пъти в тези 24 стиха Моисей напомня, че заповедите са Господни, че той получава онова, което Бог му е заповядал да каже и нищо повече. Че всяка една заповед има божествен характер. Заповедите, писани на планината Хорив, са записани лично с Божия пръст. Те не могат да имат друг човешки происход. Божии са. С това се съгласява и апостол Павел в своето второ послание до Тимотей, 3 глава. Цялото писание, казва той,
е Богов вдъхновено и полезно за поука, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Разбира се, тук Павел говори преди всичко за книгите на Стария Завет, но по това време и Евангелията вече са написани, както и някои от посланията. Важното е тук да се отбележи, че не църквата съставлява Библията. Библията е Божие Слово не защото църквата е нарекла така, а защото нейният автор е сам Бог. Това можем да видим ясно заявено както в Стария, така и в Новия Завет. Фразата така казва Господ означава, че това са Божии думи, излизащи от Неговите уста. Фактът, че цялото писание е Богов вдъхновено, означава, че Бог е вдъхновителя на Своето Слово. Ако това е Божия книга, къде на друго място можем да намерим истини за нашия живот? Ако търсим Божията воля, къде на друго място бихме поровили, освен в Неговото откровение? Освен това, принципа само Библията ни показва, че Бог се открива на своите си хора устно, чрез речта, чрез Словото, не чрез изображение, не чрез образ. Мойсей пише: напомни им за деня, в който ти застана пред Господа, твоя Бог, на Хорив, когато Господ каза: събери при мен народа и аз ще им проглася моите думи. И те да учат синовете си на това. Вие се приближихте и застанахте на планината. Тогава Господ ви говори сред огъня. Вие чухте думите, но не видяхте никакъв образ. Само глас. Ние не подхождаме към Бога на основание на нашите представи, на основание на нашите въображаеми идеи за това, кой е Той. Ние сме привлечени от Него на основата на Неговите думи, записани в Неговото Слово. Апостол Павел ще отбележи в посланието към римляните: вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Христос, Логосът, Словото, ще ни открие напълно Отца и ще направи път към Неговия благодатен престол. Неговото въплъщение, живот, смърт, възкресение и възнесение ще ни донесат спасение и вечен живот. Тези истини не могат да бъдат намерени, чути и повярвани извън благодатната вест, записана на страниците на Библията. Това разбиране е от изключителна важност за нашето спасение. Но не само за нашето спасение. Учението само Библията е важно и за нашия всекидневен живот. Стих 14 Мойсей е записал: в онова време Господ ми заповяда да ви науча на наредби и закони, за да ги вършите в земята, към която преминавате да я притежавате. А в стихове 6 и 7 по-рано той казва: пазете ги и ги вършете, за заповедите става дума, защото в това се състои мъдростта ви и благоразумието ви пред племената, които като чуят всички тези наредби ще кажат: ето, хората от този народ са мъдри и разумни хора. Защото кой друг народ е велик? Боговете му да са толкова близо, както Яхова, нашия Бог, е близо, когато го призовем. Само в Библията ние можем да намерим истинска мъдрост за това как да живеем дните си. Никъде другаде. И това не е преувеличение. Можем да го изпитаме всеки ден, когато правим избор да живеем ли за Бога или да не живеем за Него. Когато сме на кръстопът и не се сещаме кой е правия път. Със своите принципи Словото е валидно за всяко поколение, за всяко общество, за всеки един отделен човек, за всяка една ситуация. Той е на разположение и дава мъдрост на всяка крачка. Ние имаме нужда от тази книга. На трето място, учението само Библията ни показва, че тя е достатъчна за нас там, където сме. Напълно достатъчна. Когато Мойсей казва на евреите да не добавят или отнемат нещо от Словото, те имат всичко на всичко пет книги. Първите пет книги. По-нататък Божието откровение ще се развива, докато стигне своята кулминация в Христос, но там, където са, пред пределите на Ханаан, те имат само пет книги. И те са достатъчни да живеят мъдър и благочестив живот сред езическите племена тогава. Много хора искат да знаят деня и часа на второто идване на Господ Исус Христос. Но на нас не ни е дадено да знаем това. Достатъчно за нас и за спасението ни да знаем за Неговото първо идване. Много хора търсят обяснение на Троицата,
Те се питат как едно плюс едно плюс едно е равно на едно. Не можем много лесно да го обясним, но Библията ни казва, че Бог Отец е Бог, че Господ Исус е Бог, че Святия Дух е Бог. И така, ако А е вярно, ако Б е вярно, ако В е вярно, то А, Б и В също трябва да са верни. Така имаме един Бог в три лица. Въпреки това обаче учението за Троицата си остава тайна. Но имаме достатъчно информация в Словото, за да сме сигурни да вярваме в троичността на Бога. Господ Исус счита Божието изявление за абсолютно достатъчно. Затова Той идва само да го изпълни. Нито да добави, нито да отнеме от Него. В Матей 5 глава Той казва: да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, но да изпълня. Защото истина ви казвам, докато премине небето и земята, нито една йота, нито една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И така, който наруши една от тези най-малки заповеди и научи така човеците, най-малък ще се нарече в небесното царство. А който ги изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик в небесното царство. Апостол Павел заявява, че благовестието, така както е заявено, предава в пълнота Христовото спасително дело. Той предупреждава своите братя и сестри в Галатия: но ако ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядвахме, нека бъдат проклети, нека бъдат анатема, нека бъдат предадени на ада. Знаеки, че пише последната книга от Библията, евангелист и апостол Йоан казва: аз свидетелствам за всеки, който слуша моите думи, слуша думите на пророчеството в тази книга. Ако някой прибави нещо към тях, Бог ще прибави върху него язвите, описани в тази книга. И ако някой отнеме от думите на тази пророческа книга, Бог ще му отнеме дела от дървото на живота и от Святия град, които са описани в тази книга. Така Бог ни заповядва, че Словото, което имаме, е завършено и напълно достатъчно откровение от Него към нас. Повече не бихме могли да искаме. Повече няма нужда да искаме. Както пише Мойсей: скритото принадлежи на Господа нашия Бог, а откритото принадлежи на нас и на синовете ни довека, за да изпълняваме всички думи на този закон. В заключение бих искал да кажа, че има голяма опасност, ако се изкушим да забравим за самодостатъчността на Библията, да забравим за уникалността на Библията, да забравим за достатъчността на Библията, за важността на Библията, че тя открива сърцето на Бога, открива характера Му, предава ни всичко, което трябва да знаем за Него и за нас самите. Мойсей е записал предупреждението от Бога в стих 24. Защото Господ твой Бог е огън поглъщащ, Бог ревнив. Той ни предупреждава, че Бог до ревност държи на своето слово. Никой не може да добавя или отнема от него, защото Бог ще бъде представен по погрешен начин, по този начин. И Мойсей с голяма доза тъга пише тези редове. Защото той няма да влезе в обещаната земя. Въпреки че е умолявал, молил Господа за това, може да прочетете в третата глава на книгата Второзаконие. А няма да влезе, защото си е позволил да не се съобрази с Божиите думи и да удари скалата, като си мисли, че знае кое е по-добре от него. Това е едно хубаво предупреждение към всеки един от нас. Да тачим дълбоко Библията и в никакъв случай да не се отнасяме лекомислено към нея. Тя е вечното съкровище, което ни открива величието и добротата, светостта и правдата на нашия Бог. Тя ни води право в Неговото сърце. Тя ни показва как да бъдем спасени. Думите ѝ дават нов живот. Прави ни мъдри за всеки един ден. Достатъчно е да ни опъти в живота, през смъртта, към вечността. Да бъде слава на Бога за Неговото Слово. Нека да го пазим близо до нашето сърце и живот. Амин. Велики и достойни Господи, благодарим за Твоите думи, че те са вечни, че те са прекрасни, че те са величествени, че в тях можем да видим Тебе и Твоето величие, както казва апостол Петър.
Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти, че Ти си се открил на нас чрез Твоето Слово. Подарил си ни спасение. Продължаваш, Господи, това писмо да ни го поднасяш всеки ден. Благодарим Ти за него и Те молим, помагай ни да го съхраняваме дълбоко в сърцата си. Да не прибавяме и да не отнемаме от него нищо, но да се стараем да живеем според Твоите думи. Заради Господ Исус Христос. Амин. Няма е сестра Светлана за нашия музикален момент. Брат Ники нещо не може да се справи. Идва ред на съобщенията. Нашите редовни богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа, всяка неделя вечер от 18 часа. Тази вечер с Божията помощ ще се опитам да ви убедя, че е важно да учим големи части от Библията наизуст. Надявам се да успея. Следващата неделя пастир Благовест Николов ще ни заведе при живата вода на Витлеем. Витлеемската жива вода е нарекал своята сутрешна проповед, а вечерната рождествен концерт, то няма да е проповед, рождествен концерт на оркестър Класика. Други предстоящи събития. На 10 декември ще има рождествен концерт на оркестър Класика от 18 часа. На 16 декември имаме детски рождествен празник, който ще се проведе тук, на това място, на 16-ти, събота, от 10 до 12 часа. Има такива брошури, които ще можете да намерите при изхода на църквата. Моля ви, вземете колкото можете повече, раздайте на колкото се може повече деца. Те дойдат и заедно да обясним защо всъщност празнуваме Рождество. От 17 часа на същия 16 декември в книжарница Защо не ще има дискусия с Сдружение Харта и Първа евангелска църква под наслов Редът на творението. Заповядайте, за да чуем тези важни теми. Всяка сряда от 16.40 от 16.30 сестрите имат своите срещи тук на това място. От 18 часа е нашият молитвен час. Ръководството на църквата обявява длъжност, иска да назначи управител, домакин на църквата, на имотите на Първа евангелска църква, както на това място, така и на останалите имоти. Кандидатите трябва да са хора, които разбират от документация, които разбират от инструменти и не се свенят да си изцапат ръцете, но които да могат да комуникират и да държат връзка с наемателите на нашите имоти, както и да са връзка между счетоводството и ръководството на църквата. Това е длъжност за 8-часов работен ден. Повече информация може да получите от членовете на настоятелство. Най-вече ви моля да се обръщате към председателя на настоятелството, брат Борис Иванов, който днес отсъства, както и към подпредседателя на настоятелство, дякон Енчо Георгиев. Той е тук. Ще има раздаване на детски дрешки, шапки и други неща в малкия салон от 12 до 12.30 часа днес. Идете и си изберете за вашите деца. В книжарница Защо не вече се продава новата книга на пастир Данаил Игнатов за реформацията. Сестра Руми е записала, че църковните календари свършват. Така че се ориентирайте, ако искате да си закупите повече. Мисля, че с това изчерпах съобщенията, ако не съм забравил нещо. Весна Изурна. А програмите за декември, кога ще излязат? Сега ще излязат, те вече са излезли даже. В събота или в петък беше ги печатахме с брат Искрен, ги сгъвахме. Вече са готови, ще ги има при изхода на църквата. Вече ги има, Весна Изурница е там. Не забравяйте да вземете от тези брошури за детските празници и да раздадете на децата, които познавате или с които се срещате. Ще завършим нашето богослужение с песента «Чудесното Божие Слово», по време на която ще мине и дискусът за нуждите
на Божието дело на това място. Да се изправим. Господи, благодарим Ти за това, което сме събрали. Нека то да послужи за разширяване на Твоето дело на това място и в нашия град. Моля Те да благослови средствата, да дадеш мъдрост на ръководството, как да ги използва. И нека сега благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин. Thank you.
земята.